Първото детенце, което се роди в Германия, се казва Елизабет. Алелуя. Брат, може ли да държиш там тази жена, която беше в благословието, ще моя с този бус, защото ти ще ми трябваш сега. Няма да почиваш. Мога ли да тръгна малко по-така? Окей, окей. Алелуя. Аз дойдох за вас тук. Дойдох за вас. И искам в този ден да отворите сърцата си, защото Бог има СМС за твоя живот днес. Ако го приемеш, ще бъдеш силен и силна. Ако го приемеш, Бог ще промени живота ти от днес. Алелуя. Аз идвам от мюсюлманско семейство. Аз съм турско говорящ. Колко хора ме познават тук? Алелуя. Аз съм турско говорящ. Родих се в исляма като мюсюлманин. Аз не съм ром, аз съм турчин. Но Бог ме използва за ромите. И аз обичам. Като кажа ром, в нашия джинс род, никой не говори ромски език. Но аз го говоря перфектно, защото имам приятели от 5-6 годишна възраст. И няма начин да не го пея на ромски, проповядвам на ромски и няма никакви проблеми за езиците. Спомням си, когато бях на 6 годинки, моята баба четеше Коран. Тя отваряше Корана и четеше на арабски. Аз нищо не разбирах. И тя нанасяше проклятие в живота ми. И аз не знаех нищо. Тя казва, че Мохамед е Божий пророк и че Аллах е един и че неговия най-силен пророк е Мохамед. И аз раста и не разбирам нищо. Пораснах в мюсюлмански традиции и религии. Рамазан Байрам, Шекер Байрам, Курбан Байрам. Искам всеки да гледа към мен, защото много ви обичам.